беше много интересен, изключително нетипичен и нестандартен и започна по един много така стряскащ начин, но във всеки един ден, както и самият лектор каза, нивото се покачваше и ставаше все по-интересно за всички участници. Наистина това беше един лектор на световно ниво и ние сме много щастливи, че можахме да го спечелим, така да дойде и да реферира пред нашите треньори и сме много благодарни за това. Предвиждаме и през 2025 година да продължим с тези инициативи и да продължаваме да покачваме нивото на всички треньори на всички нива в България. За мен е много полезен този семинар, като гледам и аудиторията, която може би над 200-300 човека треньори, смятам, че и не само за мене. Радвам се, че съм гост, радвам се, че Футболния съюз и треньорската школа по футбол организира този семинар и покани Раймонд Верхейен, защото аз го познавам, той е преподавал, идвал и друг път е гостувал в България. Аз съм от хората, които познавам неговата работа, работя по негова методика и много се радвам, че отново можем така да апдейтваме нашите знания, защото каквото и да си говорим, холандците си, холандската методика, неговата методика е една от най-развитите в световен мащаб, така че е гордост, чест и разбира се благодарност отново към Футболния съюз и тренерската школа, че имаме възможност да комуникираме и да се учиме от най-добрите. Семинарът е организиран на световно ниво. Имах възможността в последните 15 години да присъствам на различни семинари с господин Верхейен и мога да кажа, че този семинар е на световно ниво. Значи от гледна точка на организацията от Футболния съюз, всички екипа, с който работихме, е перфектно. За всичко е помислено, от кетеринг до залата, до температурата на залата и всичко това е просто перфектно. Раймонд, той имаше планувани някои неща, които винаги се случват на неговите курсове, като целта е да се напрегнат и да се натоварят треньорите с информация и точно по този момент да се види как те могат да реагират на това. Това е начинът, по който той се опитва да обучава неговите треньори и според мен българският треньор е на доста високо ниво и има доста отворени и млади треньори, които са в залата, едни от най-добрите треньори в България и мога да потвърдя, че бройката от 265 треньора е нещо, което дори на световна конференция, правена от Раймонд Верхейен, не се е стигало до такъв номер на кандидати.